Динаут бил героична личност, живяла през 5 и 6 век и водач на християнството в Англия и Уелс около началото на пророчеството за 1260 години, т.е. 538 година. Той ръководил църквата при сблъсъка и с Августин, който основал папската църква в Британия. Динаут бил съвременник на Колумба и от него получил обучението си. Тук, в Бангор на Дий, в Уелс, бил основан институт за обучение, който станал фактор за превръщането на страната в мощна сила за истината и се противопоставил с векове на настъплението на Рим. Училището тук в Бангор не било малко, само с 20 или 30 ученици, но обучавало понякога стотици, а дори и хиляди. Има една ужасна история, когато водачите на Келтската църква се срещнали с Августин и отхвърлили ученията и авторитета му. 1200 студенти, които учили тук за служители, били изклани. Църквата на Уелс, като една от най-твърдите, устояла с голяма съпротива и поддържала позицията си по-дълго от църквите в Англия и Шотландия. Различавала се от Рим по много неща, но върховенството на епископите, безбрачието и съботата били трите основни различия. Има много доказателства, че в Уелс предимно се спазвала съботата до към 1115 година, когато първият римски епископ се установил в град Сейнт Дейвис. Старите уелски църкви, пазащи съботата, не се поклонили на Рим дори тогава, но избягали в скришните места, където обредите на Евангелието се извършвали по техния първоначален начин, без да бъдат променени от покварената църква на Рим. Така че в 6 и 7 век виждаме една силна келтска църква. Патрик бил евангелизатор в Ирландия, Колумба в Шотландия, Ейден в Англия, а Динаут създал център за обучение тук в Уелс. Но Евангелието се пренесло от тези брегове в Европа, чрез служението на човек, наричан Колумбан. Той бил обучен тук в Бангор и занесъл светлината във Франция, Швейцария, Германия и Италия, изграждайки на континента центрове за обучение. Първото училище, което създал, било във Франция. Дошъл тук заедно с още 13 души и тези келтски мисионери живеели живот в изучаване на писанието и преподаване на хората. Вече нямало нужда местните младежи да пътуват до Ирландия, Шотландия или Уелс за да се обучават, но можели да получат образование от най-високо качество в Европа. Скоро това училище станало тясно и той основал още едно наблизо, а след това и още едно. Всичките в рамките на около 30 км едно от друго. В по-късните си години основал училища в Швейцария и Германия. Дори в края на живота си на 70 годишна възраст не се спрял. Установил се в Италия и бил прият с радост. И сходствата между вярата на Келтската църква и на валдензите са очевидни, понеже установил здрава връзка с вярващите там. Отказвайки се да се наслади на спокойствие като пенсионер, поискал от краля място, на което да създаде нов център и му предоставили местността Бобио с нейната разрушена църква. Там създал училище и библиотека. Починал една година след основаването на училището в Бобио, Италия, през 615 година на 72 годишна възраст. Живял живот на вярност, изучавайки Евангелието тук в Уелс и след това посветил живота си на споделяне на веста в чужди земи, създавайки мисионски институти в цяла Европа. Едно нещо изпъква в живота на Колумбан и то е, че работил за Бога през целия си живот до края. Не се възползвал от пенсиониране, но продължил да работи. Без значение кои сме, дали работим за църквата или не, дали сме работещи или безработни, дали сме стари или млади, нека бъдем верни на Бога, където и да сме, използвайки талантите, които Бог ни е дал през цялото време до края на живота си.